Здравей всички, които ме гледате, аз съм Маркет 01. Тук с мен е Just DJ Killer и... Да, бе. И Iron Prots, той не знам дали е тук. Кажи нещо на драгите зрители. Това е холивудски престрелки, епизод 2, дами и господа. Кажи нещо. Ако спре клипа без да разбера, иначе си го направих на повече време за снимане. Принципно, ако спре, съжалявам, за което... Да, не се знае. Като спре клипа, тогава. Да, жалко. Як ли ми изкинала? Да, яко ли? Яко ли? Не знам. Дали ще снимам малко повече време от 10 минути. Да, но... Да, бе, знаеш каква е трудно. Не, бе, тя е дълга и е трудно. Не, няма, бе. Някой друг епизод ще го правя. Да. Това е епизод 2 на холивудски. Знам, че е тъпо, имам няколко акаунта в YouTube, да го знаете дори. Аз имам 2. Откъде имаш 2, бе? Маркетите 01 хакнаха. Да. Първо, на второ пак съм хакнали един канал. В момента, нали, имам един канал Johnny Games BG, не знам, днеска може да съм в него, не знам, вече ми на деня. И да знаете, там пише някакви глупости, че са публикувани. Ще вярвайте. Тия глупости снимка да съм писал. Казах им на тях и казах какво е писал. Разбрахте ли какво е било писал? За тези на клиповете, не го казвам, че да не вземат клипа за авторска. Бум. Сега ще... Сега ще ви покажа малко движение, дами и нещо. Дани? Какво е? Ще ми кажеш как да мога да снимам по-дълго време. Не вярвам там прави работа. Защо не мога да литам, бе? Как се литаш? Как... Мене ми... Не, може и тук да се литам, а как беше? Не, има по такъв начин не може вече. Кой го отпада? Кого? Кого, бе? Ти не слаби спили майче. И са радвам. Да, нали ви казах, ако спре клипа без да разбера, съжалявам. Я беше пък. Fuck you. Рада, поне ще ми кажеш, ако не можеш пак кой бутон цъкаш, за да разсъпиш. Кракало? Чакай. Не става. Добре, ама кой? После ще така... Направо ги разстрелях. На мен само един път ми става от мен да върша. Да. На мен само един път ми става от мен, както казах. 3, 2, 1. Излезете да си играем
GG сам. И тук сега ще полите хора, как махаха тези, как се махаха нулата. От 2. Знаете ли за какво говоря? За колесника ли? Да. Еми с двойката се маха. Тук на двойката, оле, аз съм някак. Ще ти го покажа после Радо. Ще видиш как е го. Като цъкна двойката. О, знам го, не самолет. Да. Мога тук да напиша да кажем. Да напиша Радо. Знам. Радо е готин сам. Знам. Са го брам и дори си лечи. Радо е готин. Свалям те. Радо и написал го Радо. Добре. Свалих го. Какво? Сигурно. Ари, аз ще затворя за малко и после пак ще се обадя. Що? Ми... Не, искам да снимам клип. Ама добре, после влезеш пак в микрофона. Да, нали имам дискусия. Добре, ай, Чао. чао. Нали Денислав не е главен? Не. Аз съм. Си главен, нали? Да. Как се кара на едно колело? Нали на кола? Ами там отдясно с уния стрелкички цъкаш надолу, ако си с мотор или с колело. Не е този хеликоптер, сега ще ме убили. Нека да познаем. Тук напред и ще ме напред. Не. Мри бе. На хуйник. И така, дами и господа, умрях, свалих още един хеликоптер. Мисля това да е за този клип, дано да ви е харесало.